Всяка прилика с действителни лица и събития е напълно случайна. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 2, 2, 2. Стига с тези двойки. Тая вечер никой от вас няма да има двойки, аз го гарантирам. Няма проблеми. Добър вечер, радвам се да ви видя на всички. Добър вечер на всички студенти, асистенти, доценти и професори. Моето име е Злати Балутин и не случайно съм водещ на това колосално събитие "Финанси търси талант", тъй като съм един от малкото, които успяха да си вземат изпита по теория на парите от първия път. Аплодисменти за мен. Да. Ало, да. В слушалката, колеги, в слушалката моите колеги от моя екип в момента ми съобщават, че на входа на дискотека Авеню, точно в този момент, точно сега е дошъл гост, професор, доктор на икономическите науки Гочо Цветанов! Очаквайте го по-късно тази вечер. Хората, които ме познават, знаят, че аз не обичам да карам по сценарий. За съжаление, някои асистенти го знаят. Затова искам да кажа няколко думи преди да започнем. Мамо, тате, благодарение на вас аз уча в меката на икономическо образование, Икономически университет Варна, в най-желаната, най-перспективната и най-атрактивната специалност, а именно... Не колежки на втората маса, виждам ви, не аграрна икономика, а именно финанси! Финанси либералес! Злати, стига се занимава хората с твоите глупости. Така като те гледам нещо, че е много висока ливариджа. Теб май ти е много ниска лихвата. Може да ми е много ниска лихвата, но за разлика от теб аз много добре познавам коефициента Student е 30. И заради това никога не съм била на поправка. Камо ли пък на ликвидация? Уважаеми гости, представям ви едно рядко срещано явление, а именно финансистка Рискова! Колеги, има ли таланти сред вас тази вечер? Защото тази вечер на тази сцена те първо предстоят да бъдат открити таланти от нашето много уважавано жури. Позволете ми да ви представя председателят на журито от тази вечер, който е дългогодишен приятел от казармата и съратник на професор Стефан Башков. Моля, вашите аплодисменти за Банко Делов! Втората част от нашото жури е най-добрият приятел на главен асистент Атанас Камеларов. Този човек в журито е известен с това, че е спечелил първия формат на "Финанси търси талант", гръцкият формат, с уникалната си способност да довежда държави до фалит и да срива икономически съюзи. Аплодисменти за Танасис Камеларадис! Сега е пари да ви представим и третият член на нашето жури тази вечер. Този човек, заедно с своята рок-банда, съставена от финансист, актюер, лихвар, инвеститор и теоретик съкратено Валит, Той победи на миналогодишната финансова Евровизия групата Трактор от Руският аграрен университет. Той също така е инвентор на асистент Кирил Георгиев. Моля вашите аплодисменти и адмирации за Китар Лом Георгиев!
60-90 и има способността да представя житейската ни съдба от стихове. Моля вашите най-големи аплодисменти за Светеса Поетеса! Благодаря. Уважаемо жури, тук съм да представя моето стихотворение, което се нарича Теория на провала. То е вдъхновено от изпита ми по теория на парите, който беше пълен провал. Днес е много хубав ден, но не за теб и не за мен, защото Коцю Резерен стаята ще ни държи в плен. Писах аз за Европейската централна банка, а той вика ми: колежке, ще ви дам аз нова бланка. На въпроса за БНБ-то той погледна ме право в лицето. Колежке, пишете по-четливо, за да не се почувствам криво. На въпроса за кредитните балони той реши богите да изгони, защото на изпит се явил с къси панталони. Погледа си зорък час той погледна към колегата ни Спас. Спас бързо пищовите се скри, но Коцю като орел го лови и го прачи на условие да гори. Но Спас не тръгва сам към ада и други отидаха с него да горят на колада. Очаквах аз шестица, но Коцю подсече моята главица. Двойката ми е написа тъй красива, като банковата директива. Каза ми: колежке, ще видя аз вашата сила през априла. Благодаря. Страхотно, страхотно, какви думи. С тези рими вие застреляхте тази публика последният начин. Той! Супер, страхотно сте. А сега давам думата на нашето много уважаемо жури, за да чуем оценките. Мерси, Дълъг! Санта Козиите! Току-що повишихте стойността за заинтересованите лица. Поздравявам ви! Получавате моето да. Танско! Искам да подчертая, че аз ще бъда кратък и от мен имате да. Китар. Браво, браво! Ама защо не ръкопляскате моите адмирации? Невероятно сте да! Уважаеми зрители, сега ще поканя на сцената и нашата втора участничка. Тя има гласът на Орфей, красотата на Афродита и носи китното име Песнопойка Хитова! Здравей, Песнопойка, как си? Каквото се чувствам тази вечер. Много ме е драго да ви чуя. А сега искам да представиш твоята песен на днешните гости. Давай, ти си! Благодаря ви, ще ви изпълня песента Без следи. Ден и аз те проверих в знак на обич ти подарих. Потърси с теб забрава, казва малко код и пустотъка на една мечта.
това изпълнение вие апостолио изпечелихте моя Trust и Confidence едновременно. Получавате моето да. Аз ще бъда още по-кратък. От мен имате да. Китар. Имате моите адмирации, колежки. Удивително уникална бяхте. Имате и моето да. Шапка ви свалям.